Здравейте, Чучо, аз съм БГ Сатрол и днес ще ви покажа как да си направите сървър и в частност това да започнете и нов мод. За да направите сървър, първата стъпка е да влезете в сайта на SAMP, да цъкнете Downloads и Windows сервер, но ако сте на Linux сервер, но препоръчвам да скриптувате на Windows. Това го записвате и преглед вземате си го, създавате си папка и поставяте този архив тук, разархивирайте го и вашият сървър е готов. Това, което ще ви трябва обаче за един що-годе добър мод, са следните инклюди. Ако искате, ми пишете в коментарите и мога да сложа линк за тях, архивирани в Mediafire. А можете и сами да си ги намерите в интернет. Аз ще си ги прекопирам от собствения си мод. И тук веднага ще изникне въпроса как по дяволите се слагат тия инклюди. Ами, инклюдите се слагат просто след като сте ги изтеглили от интернет, отваряте папката Pano, папката Include и тук поставяте тези файлове. И вече инклюдите са ви готови. И Pano-то ви е готово за използване. И така. За да направите нов мод, трябва да отворите Pano компилатора, тази пешка, и да цъкнете тук. Това е абсолютно бланк, чисто началния редове код. Ако искате да е обаче с филтър скрипт, който да бъде приложен към мод, махнете ето този коментар тук. А за хората, които са съвсем начинаещи, ще обясня какво е коментар. Коментар е нещо, което компилатора не чете. Примерно, ако напиша ето и са е за админа и пусна компилация на мода, след като го запазя, ще даде ерор, защото компилатора го чете и вика, каквото и нещо, това е невалидно, и го изписва и не го иска. А когато сложим ето този знак, той става зелен текста и компилатора не го чете. Тъй ти си го ставил за белег. Ако са повече от един ред, примерно за да не слагате ето така постоянно на всеки ред, правите ето така, хоп, и затваряте. И да, това е за коментарите. Обаче, тук този ред е много важен. Тук включвате онези инклюди, които добавихме, за да можем да работим с тях и да се улесним работата. Именно Gini, SSCamp, и кой още сложих? За цъмата. Сега ще кажа по няколко думи за Gini, SSCamp и за цъмата. Gini е инклюд, който ви позволява да записвате данни в ini файлове. SSCamp е инклюд, който
може да ти керкне от командата ID на човек и такива неща, зависи каквото му зададете. А ZCMD е улеснение в писането. Вместо да пиша в този инклюд и в CTRL някаква там команда и тук да пиша, аз мога да направя така: cmd команда и сте готови. Знам, че изглежда същото, но това е по-леснено, защото по-лесно се запомня от начинаещи. Аз също избягвам и използването на CTRL-CMP. Винаги се пише на ZCMD. И да, това беше за този урок. В следващия урок ще покажа как се прави логин в система. И да, чао!